Моята любима книга, която прочетох през лятото, е Небивалици. Тя е написана от Доналд Бисет. По професия е актьор. В продължение на много години той е разказвал приказки за деца по телевизията. В тази книжка са събрани най-интересните му разкази, които е написал. Аз избрах да ви представя една от тези разкази на име Пингвинчето. Имало едно време едно пингвинче на име Ян, което живеело с майка си. Един ден, както си седял на ледената планина, изведнъж предния край се отчупил. И Ян останал на едно малко ледено блокче. Течението го отнесло чак до Карибско море, където живеела костенурката Джок. Както си плувала, изведнъж видяла едно ледено блокче с животно на него и изплувала да види какво е. И си казала, какво ли е пък това? Те бързо се сприятелили, играели заедно и се веселили. Един ден Джок решил да покаже на Ян как се прави супа от костенурки, но първо трябва да му покаже как се приготвя. Първо, трябва да е хубав и горещ деня. Второ, трябва 5 костенурки. Трето, трябва 3 четвърти сладка вода. И четвърто, трябва 1 четвърт морска вода, но най-важното е да имаме една голяма консерва. Костенурките влизат една по една и излизат, докато и стане горещо. След това един човек идва и пресипва от голямата кутия в по-малки и лепва етикети и после я изпраща по почтата. Докато си говорили, Ян се сетил, че трябва да си отиде вкъщи и че майка му вече се притеснява. И на Джок му хрумнала гениална идея. Той взел консервена кутия и после накарал Ян да скочи в нея. Джок задраскал надписа супа от костенурки и вместо това написал супа от пингвинче. Още на следващия ден консервената кутия пристигнала при майката на Ян. И тя погледнала надписа и си казала: о, супа, чудесна супа! Обаче после го погледнала по-внимателно и си казала: моля, супа от пингвинче, помощ, помощ! И веднага отишла да вземе отварачката и бързо отворила кутията и оттам изскочил Ян. Тази книжка ми харесва, защото в нея се случват невъзможни неща и е много забавна.